Забравих най-важното. Колко струва този имот и ще постигнем ли цената, която искаме? За да си отговорим на този въпрос, трябва да направим сравнителен пазарен анализ. Какво означава това? Първо, трябва да сравниме всички конкурентни имоти на вашия в района, в квартала, дори и в съседните райони, защото купувача никога не търси само в един квартал. Той също така търси в съседните квартали, в съседните райони. Второ, трябва да съберем информация от колеги, брокери, които работят на този пазар в тези квартали за последно сключени сделки. Трябва да се информираме на какви нива са сключили сделките последните от 3 до 5 месеца. Това много ще ни помогне, за да видим каква е цената или поне до каква цена се доближава нашия имот. И третото, което е много важно, трябва да видим банката как би финансирала една такава сделка. Това е много важно, защото в момента голяма част от купувачите ползват банков ипотечен кредит, за да финансират своята сделка. Значи имаме 3 параметра: конкуренти, последни сделки и финансиране от банките. А трябва ли да приема цената, която ще ми покаже пазарния анализ? Вие ще решите дали да се съобразите с цената от пазарния анализ. Нашата задача е да ви дадем информация, да ви консултираме, но вие сте собственика и вие вземате решение.